Ела да видиш сега, Ради. Гледай, маника сега. Застани там. И виж пейзажа зад теб. Цялата гора. Цялата гора. Ето и килето. И килето отзаде. Сега и той може да дойде и ще ни снима всичките. Аз обаче само е тук носа ми. Ага? Да. Аз само носа ми, а надалека му цунката смешна. Смешната му цунка. Къща. Там долу. Къде? И там. Къде е къщата? Покрива там. Виждаш ли го? А гледай къде отива. Виж. Там къде отиваш. Видиш ли? Виж колко е надолу и е стръмно. И може да се... Виж какво страхотно огледало, а? Сега ще видиш вътре, като го вкараме, какво ще направи? Бум! Да, искам вътре. Сега ще го вкараме вътре. Много интересно. Много интересно, да. Колата! Volkswagen! Колата! Деде! Да. Яй! Да. Яй! Горята! Гората! А това трънчето, виж го тръна колко е. Виж как идва към нас. Ето Тринко! Виж как идва към нас. Нагоре. Право нагоре. Ето това е тръна! Това е тръна, да. Да, ето го там! Да. И цвете! Къде ти цвете? Ето цвете! Това цвете! А виж сега откъде идва сега оттам. Виж как се качва нагоре терена. Да! Гория си! Лика с огледалото. Страхотно е. Деде!